Годината е 2023 и вече да си говорим за 4K гейминг звучи напълно нормално. Имаме 4080, 4090, имаме PlayStation 5, имаме Xbox Series X и S, все устройства, които ни дават възможност да се докоснем до 4K гейминг. Безспорен факт е, че и резолюцията и кадрите в секунда се вдигат. Вече един PC геймер, ако те първа тръгне да купува монитор, според мен задължително е да си вземе с 144 Hz екран. Хайде, при конзолните геймери все още не е толкова задължително като че ли, но днес ще си поговорим за един висок клас монитор, който отговаря на изискванията и на конзолите, и на компютрите за гейминг на 4K с висока опреснителна способност. BenQ EX3210U има 31,5 инчов 3840 по 2160 пикселов екран с IPS панел с 2 милисекунди време за реакция, GTG или 1 милисекунда MPRT и между 48 и 144 Hz варираща опреснителна способност. Монитора има 178 градуса ъгъл на виждане, 600 кандела на квадратен метър пикова яркост и поддържа HDR 10 и дисплей HDR 600. Изобразява 10 битов цвят, което означава, че има възможност да изобразява до 1 милиард цвята. Като цветовите гами са 95% P3, 100% Adobe RGB и 100% sRGB, което означава, че освен за гейминг и мултимедия може да използвате монитора и за създаване на съдържание. От гледна точка на свързаност разполагаме с 4 USB Type-A, един порт USB Type-B, два броя HDMI 2.1, DisplayPort 1.4 и 3.5 мм Audio Out порт. Благодарение на тези портове можем едновременно да включим две конзоли, които да работят на 4K на 120 Hz през HDMI-те и една десктоп машина, която да работи на 4K на 144 Hz през DisplayPort, което звучи страхотно. Това, което не ми хареса е, че всичките тези USB-та на монитора са едно до друго. Щеш да е много по-удобно, ако бяха разположили поне едно, а даже две, ето тук отстрани. Всъщност, нека ви кажа какво се крие в опаковката на монитора. Имаме дистанционно, за което ще ви разкажа след малко, имаме DisplayPort кабел, имаме HDMI кабел и имаме USB кабел. Хайде, сега да поговорим малко за дизайна на монитора. Имаме наистина една много масивна стойка, която много здраво държи монитора, но пък и заема много голямо пространство на вашето бюро. От своя страна стойката обаче дава възможност да движите монитора в абсолютно всякакви посоки. Задната част на монитора изглежда много добре. Имаме красив бял дизайн с футуристична визия и яко Mobius лого отзад. Имаме и няколко LED-чета, които прибавят така готина атмосфера. Това би било яко обаче, ако ползвате монитора така, че да може да виждате неговата задна част. Като заговорихме за задната му част, сигурен съм, че сте забелязали и говорителя отзад. Да, едва ли ще обърна внимание на говорителите на монитор, но в този са доста специални. В този монитор има две 2-ватови колонки и един 5-ватов субвуфер на Trevolo, които звучат изключително добре. Даже бих казал, че това е монитора с най-добър звук, който съм чувал. Наистина, едва ли ще ползвате монитора за колонки, но с този бихте могли. Нещо друго интересно е, че в монитора има и вграден микрофон, който микрофон даже има вградено шумопотискане. Изобщо, наистина, монитора е доста функционален. Предната част е абсолютно изчистена. Рамката изглежда супер малка, но всъщност отгоре и отстрани имаме по половин сантиметър отстъп. Харесва ми много изчистения дизайн отпред и предвид, че монитора е много голям, много ми харесва идеята да контролираме абсолютно всички настройки на монитора от джойстича, което стои отдолу на него. Нека да поговорим повече за настройките, с които самият монитор разполага. Имаме стандартните input менюта, от които избирате източника на сигнал, който монитора да изобрази. Имаме бързо меню, от което избираме профили на картината, като те отговарят и за определени звукови профили. Има интересни настройки, монитора определено. При раздела с цветовете имаме много избори. Там са всъщност всичките HDR опции. Имаме и режими за цъкане на определен тип игри специално, които помагат, но не мисля, че са чак толкова полезни, колкото изглеждат. Естествено, имаме редица защити за нашите очи, имаме настройки на аудиото, на подсветката, за която ви споменах, и системни настройки. Освен удобството на джойстика обаче, имате дори още по-голямо удобство. Монитора идва и с малко дистанционно, от което също можете да правите всички тези настройки супер лесно и бързо, но най-удобното според мен е, че можете да сменяте инпутите и режимите само с едно натискане на дистанционното. Всъщност не е нужно да имате монитор, който да поддържа 4K или 8K или 144 Hz или не знам си какво,
за да гледате моите видеа. Достатъчно е просто да ви харесват. А щом сте стигнали до тук, със сигурност те най-вероятно са грабнали вашето внимание. Ако искате да покажете, че видеята, които правя, ви харесват, моля, абонирайте се за моят YouTube канал. Става за една секунда напълно безплатно, а помага много в развитието и в това, което правя. А аз ви благодаря предварително. Вече смятам, че можем да кажем, че ви представих монитора в абсолютно всичките му светлини. Сега остава да ви споделя моите впечатления от ползването му. Този монитор по стечение на обстоятелствата стои при мен повече от 6 месеца и през това време имах възможност да го тествам и с много мощни машини, и с не толкова, играх на него на конзоли, тествах лаптопи, изобщо доста съм си поиграл с него и това е може би продукта, на който правя ревю след най-дълго време, в което съм го ползвал. От гледна точка на картината, тъй като все пак основно за това си взимаме монитор, нямам никакви оплаквания. IPS панела е страхотен, бърз, плавен, ярък, наситен, всичко е повече от добре. А и както казах, свързах го с какви ли не устройства на различни резолюции, с различни кабели, в различни портове. Просто наистина много време ползвам този монитор. Даже бих казал, че ще ми липсва малко, като трябва да го връщам. И определено бих казал, че от гледна точка на образ се справя страхотно. Сега, може би в този ценови диапазон ни се иска повече OLED, но пък OLED с такива характеристики би струвал доста повече. Обаче пък и на този цената му е доста висока. Конкурентите с тези характеристики са с така по-ниски цени. Това, което ми хареса също е, че генерално като си купиш така по-висок клас монитор, трябва да направиш доста фини настройки, за да усетиш наистина колко добър може да бъде този монитор. При този ми хареса много, че дори просто като го пуснеш с базовите настройки, екрана изглежда много добре. И естествено ти пак можеш да задълбаеш супер финно и да го направиш да изглежда в пъти още по-добре. Много приятно е просто да цъкаш на толкова висока резолюция, тогава детайла е супер висок и когато това се случва плавно и приятно, наистина е огромно удоволствие. Аз наистина нямам никакви оплаквания от монитора, може би единствено стойката ми е много голяма и взема наистина много място на бюрото, но това е 31,5 инчов монитор все пак, нека не забравям. Всъщност се сетих за още едно нещо, аз не ползвам особено много HDR. Не съм доволен от това как се изобразяват на PC игрите и рядко го пускам и на конзолните игри, въпреки че там като че ли е малко по-добре. Тук при този монитор HDR изживяването не е зашеметяващо, т.е. ако то искате да е вашия фокус, по-скоро това не е вашия монитор. Но както казах, аз рядко ползвам и бих казал, че ревюто му ще бъде фокуса му ползването без HDR. Звука му наистина е много добър, ъгъла на виждане също така е, сега гледам отстрани също е страхотно, стойката ви дава възможност да си го нагласите перфектно, изобщо като цяло един много як монитор, който ви дава възможност да закачите няколко мултимедийни устройства с ултра висока резолюция и опреснителна способност, която ви дава сигурност за в бъдеще, но пък идва на една висока цена. Ще оставя линч в описанието към GPlay.bg, където може да намерите BenQ EX3210U към момента на записване на ревюто на цена от 1999 лева, като в момента е на промоция, но стандартната му цена е почти 2400 лева. Дори и да е намален, обаче можете да ползвате промокод NOTHANKS2023. Да, от март месец имаме нов промокод в GPlay.bg, който както винаги дава 5% отстъпка на продукт, който вече сте си харесали, но освен това и подкрепяте мен, за което ви благодаря изключително. Това, уважаеми зрители, беше моето ревю на BenQ EX3210U. Надявам се, че сте добили ясна представа какво представлява монитора и какво бихте получили, ако решите да си го вземете. Ако нещо не ви е станало ясно, пишете отдолу в коментарите, ще се радвам да ви отговоря на въпросите. Ако видеото ви е харесало, цъкнете по едно лайкче, дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесало, и свим скоро в поредното ревю на поредната интересно и готино устройство. Чао-чао от мен, всичко най-най-най.